Конгресни търг им Барт Звезда имата дълга импестра сгодовина. Конгресни търг изстал же зряван стари римски цесте. Прей е ту стал капуцински самостан и ко са га подърли, се е търг преименовал капуцински търг. На то са га преуредили за Конгрес Свете Алианса, ки бил морда най-помемнеше сречане до данес в Любляне. На то Любянчене споминя туди цеста двих цесарев и гостилна при руском царю. По други световни войни е бил то ше търг революция и търг освободитва. Парк Звезда от търгу е обликовал Шпан Хредецкалите 1824. На то га Юже Плечник преуредил. Старе костанје е заменил с платанами. По занимавостта какво повем, по чем е парк добил име. Че погледаме из тича перспектива и с котками нарена звезда. Скривностна и лепа, и в сърцу ја носим с тебой. Ни ми марза обире. Конгресни търг и парк Звезда са на тази избиралище Любянчана, туристов, место великих догодков и държавних прослав, ки се и тури саме радо да ножим. Че случайно ще ни сме били там, но топло препоръчат да попрепетате по древеси, али се посладкате с какшно вроче чоколадо на едни измет многих стоилеци.